Пасха. Празник победа. Пасха. Божеството плати за нас. Принесе се жертва. Даде се първородното. Без недостатък. Но този път кръвта на агнето беше различна. И тя все още е валидна и до днес. Но само за тези, които вярват. Само за тези, които я ценят. И за тези, които се наричат с Неговото име. Ръцете на жертвата бяха пробудени. Твоите да преуспяват. Твоите да изцеряват и възкресяват. Нозете му бяха пробудени. Твоите да бъдат обвъстени. Да стъпваш върху змии и скорпи и нищо да не те поврежда. Главата му бе пробудена със странен венец, за да наследиш венеца над вечния живот. Пасха. Раздра се тъмната завеса. Оттегли се тъмния облак. Възкресението победи смъртта. И светлината озари земята. Раят се развесели, защото Исус победи. Той обезоръжи всички началства и власти на тъмнината. Изложи ги на явен позор и възтържествува над тях, като каза: свърши се.